Здравейте и добре дошли в канала на Наръчник за родители. Тук е виртуалното пространство, в което ще откриете на едно място всичко най-важно за отглеждането на здрави и щастливи дечица. Приятно гледане! Скъпи мами, подготвих с много любов темата на днешното видео. В него ще си говорим за кърменето и за най-важните неща, които е добре да знаем за едно успешно начало. Основната ми цел е да ви вдъхна спокойствие и увереност, че с лекота ще стартирате това наистина невероятно преживяване на мама и бебе. Смятам, че мога да ви дам полезни съвети, а и си позволявам изобщо да давам съвети по темата по две причини. Първо, защото имам доста сериозен, така да го наречем, кърмачески стаж. Кърмя вече почти 4 години и половина. Първото си дете кърмих до 2 години и 9 месеца, а второто сега е на годинка и половина и все още продължаваме с кърменето. Другата причина е, че съм човек, който обича да бъде изключително подготвен във всяка ситуация и именно за това, преди да родя за първи път, специално по тази тема се подготвих доста сериозно. С четене на книги, посещения на различни безплатни и платени лекции и много ровене из интернет. В резултат на това натрупах доста полезна информация и тъй като си давам сметка, че не всеки би имал времето и нервите за това, с радост ви я споделям в един по-обобщен вид, разбира се. Надявам се, че това видео ще ви бъде полезно и интересно. И ако това е така, ви подсещам да се абонирате за канала, като цъкнете бутончето Subscribe и ударите камбанката, за да не пропуснете някои от следващите интересни видеа. И така, да започваме направо с първия съвет, а той е: сложете бебчето на гърда, възможно най-скоро след раждането. Би било чудесно, ако именно коластрата бъде първото нещо, което попадне в коремчето на вашето бебе. Не случайно се казва, че тя е първата ваксина на бебчето, предпазва го в прехода му към външния свят и често пъти се описва като течно злато. Както поради своя златист цвят, така и заради наистина уникалните си свойства, които я правят незаменима за новороденото. Тук може би ще бъде полезно да си кажем няколко думи и за етапите, през които преминава кърмата, за да знаете какво да очаквате в първите часове и дни след раждането. Както казахме вече, в първите 2-3 дни млякото е на етап коластра и е много малко количество. Това не бива да ви притеснява, тъй като в този момент бебешкото стомахче е голямо едва колкото една черешка и затова са му необходими само около 5 мл, за да се нахрани. Коластрата прилича на разтопено масълце. Тя е прозрачна, лепкава и изключително сладка. Около третия ден тя се заменя от така нареченото преходно мляко, което вече е в по-голямо количество и е ярко патешко жълто и много вкусно за бебетата. Въпреки че бях чела, че се очаква да бъде такова, когато го видях, все пак се изненадах от яркия му цвят, който при мен дори бих казала, че се доближаваше до оранжево. Възможно е този процес на слизане на млякото да е болезнен. Искам да подчертая, че в тези случаи следва да слагаме студени, а не топли компреси на гърдите. Ако някой ми беше дал този съвет при първото раждане, това щеше да ми спести доста болки, но за съжаление, акушерките, макар и в една от най-предпочитаните частни болници, в която раждах, бяха незаинтересовани, а според мен и недостатъчно подготвени по въпросите за кърменето, което е наистина много жалко. Въпреки агресивната реклама, която почти всички болници си правят, за съжаление, реалността се оказва различна и много малко от тях действително оказват адекватна подкрепа за кърмене. Забелязвам, че все пак последните години има напредък в тази насока и се надявам нещата скоро да се променят към добро. Но да се върнем на темата с компресите. Логично е, че след като има отток на гърдите, трябва да се сложи хладен, а не топъл компрес. Топли компреси могат да се слагат на по-късен етап, когато има запушване, например. И така, между 5-я и 7-я ден вече идва и зрялото мляко. Имайте предвид, че въпреки че първите 3 дни гърдите не са напрегнати, бебето трябва да е с нас, да го гушкаме и да предлагаме гърда. Когато гърдите вече се напрегнат повече, разбираме, че е слязло преходното мляко и обикновено това напрежение продължава първите 3-4 седмици, след което те се регулират и стават мекички. Наистина, в книгите за кърмене и на почти всяка една лекция за кърмене, задължително ще чуете този съвет. Сложете бебето на гърда, възможно най-рано.
Да, това обаче, което не се казва на бъдещите мами, а според мен е в пъти по-важно като съвете, ако по една или друга причина това не се случи и не успеете да кърмите веднага след раждането, не се паникьосвайте и не се тревожете. Това не е пагубно и в никакъв случай няма да ви провали кърменето. Така или иначе, за съжаление, по ред причини в голяма част от болниците не се осигурява възможност кърменето да започне по най-добрия начин. Освен това, по медицински причини в някои случаи това дори е и невъзможно. Например, при прием на несъвместими с кърменето лекарства. В тези случаи започнете изцеждане с помпа, възможно най-рано, за да си подсигурите добра лактация и вече в първия възможен момент сложете бебчето на гърда. За да ви успокоя, че не е фатално, дори да не успеете да закърмите в първия момент след раждането, веднага ви давам личните си примери за това. Първото ми раждане беше нормално, но изключително тежко раждане, в резултат на което първите 3 дни се наложи и прием на антибиотик несъвместим с кърменето. Поради тази причина успях да сложа бебчето на гърда чак на 4-тия ден. За щастие той веднага си засука с кеф, а аз имах страшно много кърма и всичко все пак стартира прекрасно, въпреки че не успях да закърмя веднага и в болницата 3 дни му даваха адаптирано мляко. Нито е придобил навик за шише за това време, нито е изгубил желание за цоцане. Така че спокойно, всичко ще бъде наред. Второто ми раждане пък беше секцио и въпреки, че при него по-скоро се очаква, че няма да може бебенцето да се сложи на гърда в първите часове след раждането, при мен за късмет нещата се случиха прекрасно. Родих в 14:23 след обяд, преведоха ме в реанимация и към 17:30 горе-долу ни доведоха бебчетата, за да ги видим. Акушерката каза да ги погушкаме и да ги снимаме, защото след 10 минути ще ги отведат обратно. Съответно, аз я попитах дали може да пробвам да кърмя, а тя се засмя и ми каза, че нямало как, защото съм след операция. Аз, разбира се, не я послушах и докато помагаше с бебето на една друга майка, успях да си натисна бутончето на леглото за повдигане и да се поизправя малко, тъй като все още не можех да си движа краката и ми беше трудно. Предложих му гърда, а бебче на мига засука с огромно желание. В този момент бях изключително горда и щастлива. Успя да случи около 10 минути и после ми го взеха, но все пак така, първото нещо, което попадна в коремчето му, беше именно коластрата. От моите примери е видно, че и начинът на раждане, нормално или секцио, не е определящ за старта на кърменето. Всичко е много индивидуално. Съвсем скоро в канала очаквайте и видеото, в което ще направим сравнение между нормално раждане и секцио и ще ви разкажа с подробности моя личен опит относно самото преживяване и възстановяването при двете. Абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да не пропуснете, ако ви е интересно. И така, продължаваме с втория ми съвет. Кърмете бебето на поискване. Кърменето на поискване означава да забравите за часовника, да се доверите напълно на инстинктите и нуждите на детето и да му предлагате гърда всеки път, щом то ви даде сигнал, че има необходимост от това. Подобен начин на хранене, поне в първите месеци на адаптация към новия свят, изглежда съвсем логичен, като имаме предвид, че в утробата детето е получавало всичко, от което се нуждае и то по всяко време. Не случайно първите 3 месеца на бебчо се наричат и 4-ти триместър на бременността. Кърменето на поискване е не само храна и вода за новороденото. То е и нещо много по-важно. Утешение, спокойствие, емоционална подкрепа и най-вече сигурност, че мама е до него. Когато чуят за кърмене на поискване, често пъти, особено бабите, недоумяват какво е това, тъй като от едно време се е наложило мисленето, че бебетата трябва да се хранят по строг режим на 3 часа и коремчетата трябвало да почиват през нощта. Това е абсолютен мит. Няма такова нещо. Лошото е, че все още има и педиатри, които дават подобни съвети. Моля ви, информирайте се преди да послушате такъв съвет, защото е много вероятно при кърмене на бебето при строг режим и почивка през нощта, наложена от вас, резултатът да бъде едно нервно бебе, а и намаляване на лактацията със сигурност. Абсолютно нормално е бебето да се храни през нощта. Вече, ако самото бебче не се буди за хранене и си надава добре на тегло, това също си е в рамките на нормалното. Третият съвет е: поддържайте лактацията. Тук всъщност ще включим няколко отделни съвета за това конкретно как да поддържаме достатъчно количество кърма за бебенцето.
Най-хубавото нещо е, че ако кърмите на поискване, най-вероятно няма да имате проблеми с количеството кърма, защото лактацията се регулира спрямо нуждите на бебето и това наистина е уникално. Както вече споменахме, не хранете бебето по строг режим и не правете безумни нощни паузи, които някои педиатри препоръчват. Слагайте бебето често на гърда, то е най-добрата помпа. На всяко кърмене предлагайте и двете гърди. Изцеждайте с помпа, ако гърдите ви са препълнени и натежали. В случай, че гърдите регулярно остават препълнени, тялото ви ще приеме това като знак, че бебето не се нуждае от толкова мляко и количеството ще намалее със сигурност. Но не прекалявайте с изцеждането, защото бихте могли да предизвикате свръхлактация, която също не е никак приятна. В началото на кърменето, особено при първо бебче, най-вероятно всяка майка ще иска да си подсигури по-голямо количество кърма, за да е сигурна, че на бебчето ще му стига. Но това изобщо не е необходимо. Веднага ви давам личен пример. При първото ми бебенце, след всяко кърмене, изцеждах с помпата гърдите до край, което даваше знак на тялото ми, че трябва да произвежда все повече и повече мляко, от което бебето всъщност нямаше нужда. В резултат на това, количеството все повече и повече се увеличаваше и в крайна сметка се оказах с фризер пълен с пликчета с замразена кърма, която изобщо не ми беше необходима и се чудех какво да я правя. Не правете моята грешка, просто няма смисъл в това. Това поставя въпроса, трябва ли изобщо да изцеждаме гърдите след кърмене? Ако бебето суче добре, ако има достатъчно мокри пелени и надава добре, а гърдите ви се чувстват умекнали и улегнали след кърмене, тогава отговорът на този въпрос е не. В обичайната ситуация, след първите дни и седмици, няма никаква причина постоянно да се доизцеждате и така да поддържате по-голямо количество кърма от нужното. Продължаваме с нещо изключително важно. Пийте много вода. Колкото повече вода, толкова повече кърма. Това наистина е изключително важно и определящо за количеството на млякото. Самите вие ще усетите, че имате нужда от повече течности. Може да пиете и чай за кърмачки, но определено наблегнете най-вече на вода. Хубаво е, когато кърмите, да си имате чаша с вода под ръка. Лично при мен, в първите няколко седмици от кърменето, в момента в който бебетата засучиха, веднага започвах да изпитвам неутолима жажда. Просто устата ми пресъхваше. Не знам дали при всички е така, но със сигурност тялото ви ще ви подскаже от какво има нужда. Следващият ми съвет е: не се колебайте да потърсите помощ от консултант по кърмене, ако имате нужда от подкрепа или съвет. При някои мами е възможно да има трудности, като например вдлъбнати зърна, къса юздичка при бебето и други, които могат да бъдат преодолени с необходимата помощ. В тези случаи ви съветвам да се обърнете към консултант по кърмене. Има много такива, които работят доброволно и напълно безплатно. С радост ще ви помогнат. Те могат да ви съдействат с разговор по телефона или в интернет, домашно посещение при нужда или насочване към лекар по тяхна преценка. И така стигнахме до последния и най-важен съвет. Бъдете спокойна. Кърменето е най-естествения и интуитивен процес както за майката, така и за бебето. Той е бозайник и има изключителен инстинкт. Доверете му се. Доверете се и на себе си. Наслаждавайте се на тези прекрасни моменти на топлина, любов и гушкане между мама и бебе. Пожелавам ви успех и вярвам, че при вас кърменето ще стартира по най-добрия начин. В канала тепърва ще има и още видеа за кърменето, защото темата наистина е необятна и не можем да обхванем всичко в едно видео. Ударете едно лайкче, ако видеото ви е харесало, и се абонирайте за канала, за да не пропуснете, ако ви е интересно. Също, ако имате някакви въпроси във връзка с кърменето или пък други теми, които ви вълнуват, можете да ги напишете в коментар под видеото, а аз ще се постарая да им дадем отговори съвсем скоро. Можете да ме последвате и във Facebook страницата на Наръчник за родители. Ако вече сте на вълна подготовка за бебчето, ви предлагам да изгледате и видеото пълен списък с необходимите неща за новороденото бебе, в което споделям кои покупки са ми били полезни и кои напълно излишни. Сега, тъй като моя маник се събуди, оставям батко му, който ми е най-добрият помощник, да довърши видеото. Чао от мен! Здравейте! Абонирайте се за канала и не забравяйте да цъкнете камбанката, нещо важно за вашите деца. Чао, чао! До нови срещи!